Здравейте на всички, аз съм Макса в България и днес ще ви покажем един експеримент, който Марио Лилов ще прави, а именно Валка Лилова или Roblox Gamer ще Асен ще бъде инспектор по... Валя! Идвай! В момента Марио го прави. Пръскай сега. Пръскай. Там. Виждате експеримента пъти. Да, знам го това. Не, той е много. Пръскай, още пръскай. Едва има. Един номер ще ви покажа. Валел Кортишар. Да, пръскай вътре. Вътре. Искам да има, айде. Такой. Аз това го знам. Айде, ма пръскай по-навътре. Айде бе хора, че клипа ще свърши. 1 минута се бавите. Сега ще бъде. Ама то свърши. Кратка рекламна пауза. Така хора, рекламната пауза свършва. Време е да видим експеримента на Марио Лилов. Валя, ти фани клечката. И разбъркай. Но ще от те. Изчакваме. Работата! Ама запалете си ръцете, както казахте. Тук не става нищо. Да. Видяхте ли какво? Чао.